Добре, започваме. О, сумо. Разби ги. Така. О, той е бил сериозен. Мартинка. Абе, то тук се хлъзга като масло, бе. Не, не, изхвърнат, не, не, не. Като... Айде, сумисти. Айде, де. Проблема е, че ме бутат. Така, така. О, успях да изляза. О, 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 о. Хелп. Хелп. Сара, къде? Не мога да мръдна. Ама някой да го бутне. О, фак, шит. Топич слезе. На мен, на мен ще ми се запарат гумите. Ще ми се запарат гумите скоро време. Не, спука ми се. Спука ми се шибаната гума. Поне, на мен ли се спука ли на някой друг? Добре, май на някой друг. Аз те оглушия, слизам. О, слизам като схак. Тардам, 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 гонят ме да ме шибат. Не, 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 не. Опитвам се да се кача някъде. Ох, аз съм господ. Аз съм господ, аз съм господ, аз съм господ. Няма да ме бутате, няма да ме бутате. Няма да ме бутате, няма да ме бутате. Няма да ме бутате. Ай, пак бутаха ме. Пази ме, пази ме, пази ме. Ох, слава Бог. Йес, качих се. Айде, слизай, слизай. Бутайте го. Бутайте го. Сгазете го. Сгазете го, животното, а така. Ох, кай, ще ме свали. Ще ме свали. Запалихте го. Айде, изгоря. Изгоря. Е5. Всичко си е наред, само да ви кажа. Изяж ги, ей, сега ще ги изям. Мале, колата ми свети. Имам светеща кола. Оле, фак. Забива. Напротив, не забива. Рокеро, здрасти, мен. Абе, то с много... Много трудно нещо е включил, бе. Тук няма бутане. А монстър спектейтва. Монстър е, защо бе? Защо бе душа? Защо умря? О, крадеца се бие. Крадеца се бие срещу копия на брат ми. Вау. Игнор. Ще баннат. Кой ще баннат? Леле, то пичка го изхвърлиха. Това е нашия. Айде, защото много се правиш. Давай, гази, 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 гази. Не можем да го бутнем. Фак, фак, свали ме! Не, не, помощ! Не ме гази, бе, брат! Отмойте си! Мерси за вчера, мен, ооо, сами напомни да си включа... Да си включа чашката. Куцак, далеч! Ха-ха-ха-ха! Айде си за от колата! Айде, май френд! Ох, фак, букната... Да, бутнаха ме. Може да си ми приятел в Steam, ама това ти е право, защото си съп, така че да, след малко ще те помоля да си дадеш линк само към Steam-а. Потегляме! Кой ще бъде първият, който ще умре? Заповядай няколко цента, мерси да чираме едно лов за лута. После... Finish line, bitches, о, да, това е добра идея! Само, че трябва да измисля тази тениска. Warface ми е играл. Според мен обаче тук влязохме твърде много хора и в момента става... Не! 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 Аз ще живея! Аз ще живея! Слизам от колата! Не! Фак, бе! Вау. Супер си. Мерси, Love Step. Покажи гердана. Ако искаш да покажа и друго. Знак стрима на CSGO, what? Октопод! Дап, са не мога да дабна, съжалявам. Не, качих те при крадеца, фак! Прецаках се. Прецаках се, прецаках се, прецаках се. Леле! Не! Убих един! Йес! Йес! Айде в колата, айде и дим да ме няма! Опа! Ама то наистина няма да мима. Mmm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 
О, тук има човек, ела да се бием, брат. Брато, ела да се бием, бе. Ела да се бием. Ела да се бием. Сега ще те размажа. Чак, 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 чак. Де са, как ще губи двамата? Един? Де ли са и това? Ела тук. Ела, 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 Магданос, чо? Не, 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 самолета. Мой си, моя самолета. Моя самолета, животно такова. Аз отлитам. Оставаш тук. Нямам време. Нямам време. Нагоре, нагоре. Моля ти се, време. Не изтичай. Време. Три, две. Моля ти се, не изтичай. Не, изтече ми времето, е. Доколко 6 има до към 12. Качи се, качи се. Що ми игнорваш, обичам те. Не, е. Е, там има един АФК. Бутнете го, бутнете го. Защо какъв е проблема да е само кутият? Давай, давай, той е жълтия, давай. То на четирите. Фъри, ти сам пишеш лута за себе си в трето лице. Защо ме заклещихте? Ох, каква грозна ордия се получи току-що. Фак. Чайте. Опитвам се да се измъкна. Помощ! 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 Малеле! То не си вижда какво става. Топи, слезе! Е, сега е време да го... О, горящ човек! Горящ човек! Айде, доги! Падай! Проблема е, че вали! И много се хлъзга. Те колите не могат да потеглят групите. Е, и торта! Замък не искаш ли? О, боже. Е, сега ще сгазя! Сега ще те сгазя! Давай, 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 давай! Ще ти помогна! Паля го! Паля го! Палим, палим! Ти ми обеща, добре де! Знам! Ох, фак! Васен ли всички снапът ти пише, че добити аз не... Ох, за теб знам! Ох, фак, изфърлиха ме край! Е, сега ще ме прибият! Не! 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 Дръж се! Дръж се! Амено! Да, след това влизаме в CS-а. Ох, ама... Не! Хазарте! Махни го, ще те смачкам! Хазарте, махни го, ще те смачкам, брат. Махни го! Топич взе като нашата кола. Оу. Дай, бутам, бутаме. Не, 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 не искам да падам. Айде. Чакам да го махнеш, а така. Кво? Аз излязох. Кога излязох, бе? Заради хазартовицата. Ей, ето да оправи го. Ако някой е написал нещо, да го напише пак, защото хазарта... Не! Не! Слязох от колата! Ама аз не искам да слизам! Аз съм вътре! Добре, вън! А, вътре! Така. Не, не слагай слоу мод, не слагай. Остави си го така. Або остави го, аз казвам. Топич трябва падне. Топич трябва падне. Падна! Аз да, прибийте го! Прибийте го! Някой е написал нещо и не съм го видял, защото хазарта включи на такова. На съб мод. Айде, брат, полетай! Не успя да полети. Е, сега вече ще полетиш. Айде, Димитри! О, фак.
Искаме FIFA, изчакайте де. Ще успея ли да оцеля? Ще успея ли да оцеля? Дръж, дръж, дръж. Ей, дънгра.